Това какво е? Мали! Вече не го взех. Така. Може би стана каквото става. И здравейте, приятели, добре дошли в днешното видео. В днешното видео започваме канала с Euro Truck Simulator 2, в което ще разглеждаме DLC-та и ще караме курсове. Както сте видяли от заглавието, днес ще пробваме първото DLC в този канал, което е на електрическия DAF. Но преди да започнем, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала, да напишете някакъв готин коментар за друго DLC, което искате да пробвам и приятно гледане. Така, започваме, който е електрически, има висока кабина. Висока кабина, 415 конски сили с 3 предавки. Така, ще сложа някъде на екрана как изглежда самото DLC, да си го свалите и мисля, че ще успея да сложа линк. Така, нека го прегледаме от външната страна. Видимо бял с две оси е. Предницата е доста красива, като цяло, да, висока кабина, леко затъмнени прозорци, фарове добри. Имаме си надпис Electric, което е доста добре. Имаме нещо като някаква счупена линия, предполагам, не знам. Така, да видим в кабината какво имаме. Сгъната седалка, както си казаха, висока спалня, електрически камери, така, електрическо табло. Имаме си таблет да си гледаме навигацията. Нека потръгнем колкото, значи возим 9 тона. Нещо още не съм се събудил, така. Поглеждаме дали има някой. Тръгваме. Курсът е лекичък 158 км. Ние ще разкачим някъде на маркето, да може да го тестваме, да видим top speed, mob speed, дали е стабилен. Видимо, аз съм изключил даже това глобите. Видимо не тръгва толкова бавно. За 415 конски сили, това нещо като няма предавки и има силна спирачка и доста бързичко набира, защото не губим време да сменяме скорости. Така. Така. Тръгваме сега да видим. Мали. Така. Да, имаме парктроник, ето го сега, като пусна десния мигач, стоица. Не тук, някъде като има нещо като стена, нещо този сорт, дето не ни да завиеме. Видим то, взимаме го с 60, доста стабилен камион е така примерно. Не, няма да даде. Като стигнем там на края на самия курс, защото сега първо ще го тестваме с доставката и после ще го тестваме без доставката. Също останете до края, за да видите моята финална оценка за визия, скорост, стабилност и ето такива подобни. Да видим дали ще... И накрая, примерно, дали се заслужава за тази цена, която ще дам, защото може би не трябва да е кой знае колко скъп, въпреки че е доста стабилен за сега. Поне не виждам опа, леко тук почва да поиздава багажа. Така. Продължаваме. Движиме с 100 км, което е доста стабилно като за този път. Тестваме мигачи. Виждаме, остават пробег 495 км и от батерията остават 94%, което е може би добре, въпреки че малко е слаба батерията, защото трябва през 500 км, 500 км, с товар говорим, да спирате да зареждате. Нямам си на идея колко е зареждането, защото още няма станциите, затова са ги направили за бърза доставка. Та за това още не са ги обработили хубаво станциите, защото може би ако направят по-голяма батерия и станции сложат, вече ще ги пуснат като цяло за купуване на ваш камион, който е доста по-интересно и мисля, че бая хора ще се върнат към играта му. Продължаваме. Тук обаче трябва да намалим. Има силни спирачки. Така, нямаме видимост да изпреварваме. Така. Може би тук вече на правата, въпреки че не е много права. Подаваме се леко в страни да видим. Нямаме никаква видимост. Няма да пускам другата камера, защото така не ми е интересно. Караме тук зад този камион. Така да е рейс. И пред него е камиона, да. Тук сега рискува много, не ми се изпреварва още.
Ама така ще се влачим и до утре. Виждам на картата, на GPS-а, че има права. Така че... Айде след завоя ще нема да е тук. Не, ще се ударим. Нагласихме работата. Така. Както и да е, поне нямаме щети. Видяхме го, че е доста здрав, нищо, че се забихме в него. Така. Продължаваме напред. Виждаме тук, че имаме нещо... Ни се отдава възможност да го изпреварим този. Ето са се чу парктроник, защото включих десния мигач. Така. Парктроника е доста силен, поне не съм видял още настройките да го променям, защото и на моят камион е така. Той също е DAF. До тук гледам вече 120 с товар, който не е чак толкова зле за електрически камион. Батерията пада малко бързо, вече остават 81%. Което е малко кофти, ама нищо, така му ще придадат по-голяма реалистичност в играта. На бензиностанции вече не може да спираме. Така, малко грешно изпреварване без мигач, ама не е важно. Полицията. Добре, че съм изключил това глобите, че вече нямаше, аз съм милионер. Да, като цяло може да направи ревю на акаунта ми, даже сега в момента сменям камионите на шофьорите, купувам от най-новите дафове, които са около 200 и 260 хиляди евро. Обаче аз и еднакви ремаркетинг купувам, всичко е жълто, защото така ми харесва, добре зелено. Жълто ми е като цяло всичко, сега ще ви покажа след малко, ама нека първо да разгледаме камиона. Всъщност, в това видео само ще разглеждаме камиона. Ще направя отделно видео, примерно за самата ми фирма, един курс ще направя с моят камион. Отделно може да прави други видеа, които купуваме камиони отново, разглеждаме, разширяваме фирмата, купуваме гаражи, купуваме DLC-та. Но за да видите този дълъг и голям процес, който ни очаква в канала, трябва да се абонирате задължително и да харесате видеото. Пък и може да пускам лайфове, стига да има ваша подкрепа. И да караме заедно в конвой. За да караме в конвой ще трябва да... местата ще са доста ограничени, 8 човека. Аз ще пускам... примерно лайф. Ще изчаквам 5 минути да се събираме хора. 5-10 минути колко да има. И взимаме всички и караме една доставка. Но който троли и пречи на хората да караме заедно, директно ще бъде кикван. Така че да си знаете. Така, след кратко прекъсване на записа поради неясна причина е време да продължим. Не помня докъде стигнахме, защото ми отне малко време да оправя записа. Така. Влизаме тук с мръсна газ. Само че май трябва да и тук. Точно така. Така. 110 км. Опа. Виждаме, че... ще да кажа доста... Добре, леко не е стабилен. Не е стабилен, ама... Мисля, че... Става. Като цяло долу ляво вече виждаме, че имаме някаква батерия. Фаровете, чакайте да ги видим. Опа, са един. Ще ги погледнем отвън, после като спрем. Доста приятен звук на мигачите. Време е да оставим доставката, обаче няма да оставим напълно. Ще го тестваме без доставка, без ремарке, да видим колко ще дигне, бърз ли е, стабилен ли е. Така. Дуйсбург. Вече сме в Дуйсбург. Така. Движим се преспокойно с 100 км. Мисля, че не е проблем.
вземем... Опа, светофар. Сега махна глобите, ама ще е хубаво да си спазваме правилата. Само за това не спазвам. За километрите там, за скоростта. Така. Добре, перфектно излизане от кръговото. Така. Остават 5 км. Ето го пак парктроника. Така. Спираме. Добри спирачки бих казал. Усещат се определено. Така. Като цяло камерите са доста удобни. Нищо, че не ги ползвам, аз ползвам тия помощните огледала, които са горе ляво и горе дясно. Та, тук даже не съм идвал, не съм го разкрил този маршрут. Така. Тук какво е това? Това е кръгово, така че не ни трябва мигач. Мигача ще отида тук. Отново парктроника. Виждаме, че има коли. Опа, това просто е спрял камион. Та. Стигнахме вече пред склада. Ще оставим самата пратка е тук. Какво е това? А това е да се дигна бариерата. Давай. За днеска или? А така? Така. Тук виждаме релси, че има каране по-бавно, да не направим някаква беля точно накрая. Та, отново вече сме в склада официално, където паркирам доставката. И тук ще остава, точно по средата. Е така. Цак. Разкачваме. И нека го тестваме без ремарке. Така. Виждаме на пръв поглед, че пробега се дигне с около 150 км. Бързичко набирам. За сравнение с товар. Като цяло за електрически камион доста бързо набира, бих казал. Ма това е, защото не се бавим да сменяме скорости. Спирачката отново си е стабилна. Сега ще видим, ще го тестваме някъде да видим колко ще развием. Надявам се към 150 км да вдигнем. Няма да се отдалечаваме много от пратката. Така. Нека всъщност да разгледаме някаква карта. Това спа някаква карта. Оп, е тук. Е това ми се вижда топ правата. Трябва обаче да се качиме тук. Как 211 км, бе? Това не е ли супер много? Чакай малко. По-близко няма ли? Добре, явно че търсим друга права. Е тук. Пак много. 63 км. Това е супер много, човек. Не, чакай. Аз не искам от тази страна. Добре, така. Ма пак ми го дава толкова много. Добре, а какво ще кажем за тук? Ама защо 260 км, бе? То откъде ме кара да заобикалям? Караме по очертанията, докато не се качим на магистралата. Така. Окидоки, така. Може и даже и пратката да няма финишираме. Ще оставим там просто. Без това е 3000 евро. Не е много. Гледаме, че... Опа. Ще да кажа, че е доста стабилен. Спирачки. Давай бе, колега. Айде бе да... Въртим. Мигач. Така. Явно ми го дава толкова много километри,
доставката. Защото нали тя е там. И после ми го дава да се върна след при нея. Нека сменим лентата. Не мога да спазвам за това. Так му набрах скорост. Така. Това какво е? Тук е кръгово ли? Да. Влизаме с пръст на газ. Така. И вече се качваме на магистралата, ето. Точно преди качването сме. То по-скоро май е слизане. Да, това е слизане, ама сета. Към. Виждаме до тук, че е доста стабилен. Тук ограничението е към 450, ние влизаме с 120. Та, сега ще видим. Чертава се сериозна права, да видим дали е стабилен. 140 и 150. 160 и да видим дали ще успеем завода да го вземем с тази скорост. Леко ще намалим. И добре, доста стабилен бих казал. Това ако беше мой камион, който е подобен, в смисъл той е същия, само че не е електрически. Ако трябваше да го взема с 160, сигурно вече съм приключил някъде. Така вече гледаме 180 за електрически камион. Не виждам колко е разхода на 100. Ама сета 190, дали ще успеем да го вземем с 190 без да намалям. Оп. Добре. Много стабилен камион бих казал. С 190 го взимаме това нещо. Това какво е? Мали! Вече не го взех. Така. Може би стана каквато става. Трябваше така да се движим. Мисля, че супер тук направо паркирахме идеално в градината. Та. Мисля да дадем сега оценката на камиона. За външен вид давам 10 от 10. Интериорен дизайн 9 от 10. За стабилност му давам 8 от 10, защото накрая малко се е прецака завоя, но може би ще откарах твърде бързо. За скорост определено му давам 10 от 10 като за електрически камион, 200 км на магистрала. Според мен можеше и още, просто ние кофти взехме завоя. И мисля, че като за финал би ли си заслужавало да си го купа? Да, ако е към 250-60 хиляди евро. Най-много, според мен. Най-много това. Тъм. Надявам се това видео да ви хареса, ако е така не забравяйте да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала, да напишете някакъв готин коментар, кое DLC да разгледам и за кое и дали искате да правим конвой за в бъдеще. Не забравяйте, че аз бях Денстър. Чао и до нови срещи.